Здравейте, драги футболни фенове, аз съм Кумбата. Както вече знаете, вие сте с канала на Вързано. Преди да продължа напред, ще помоля тези, които нямат 18 да го напуснат видеото, защото са малки. Така да го кажем. Сега, аз май пак съм с смесени чувства. Накрая май ще си взема ни превръзки и да му мина на лунна диета само с вода. Тъй като вчера, меко казано, ударих града, много сериозно. Имах и аз някакво съмнение, но просто тези мачове са златната кокошка на букмейкерите според мен. Там е яко цоцане, нямат фащане. Един път ги играеш на голове, излезат тъндари. Следващия път ги играеш ъндари, излезат над корнери, картони, не знам си какво, няма фащане. Разминахме се, така горе-долу, ако не се лъжа, Партизан малко ми оправи настроението, но както се вика по-нашенски, не успяха да стиснат халката още малко и да продължат, въпреки че свалиха 2 гола пасив, толкова им стига. Това е положението. Изпуснаха си мача още в първия двубой, тяхна си грешката да се оправят. Сега може да се обърнем към Левски и Арда, направиха 2 страхотни двубои. Отборите продължават напред. Левски сега ги чака АЗ Алкмар. Изключително непредвидим двубой с оглед на това, което виждам в Левски и как играят. Абсолютно не се знае нищо, въпреки че АЗ Алкмар са фаворит. Така че ще бъде доста интересен двубой според мен. Докато Арда направо ме изумиха. Биха си... Отново имаше червен картон за противника за Жалкирис, но си биха 2-0, това няма значение. И сега са аутсайдер срещу Раков Честхова ли се казват, не ги знам точно как се казват, някакви поляци. Изключително ниски коефициенти, 1,40, от сега 8 е за Арда. Така че и там мога да падна някаква бомбичка, накрая много ще се зарадвам, ако успеят и двата отбора да влезат в групите на конференциите, за да има по-интересни мачове за нас, футболните фенове. Аз обичам да гледам мачове. Интересни предимно. Така като говорим за интересни двубои, от днес започват Англия, Испания, Франция, а другата седмица връщат и Италия и Германия. Това е все едно баба ти да ти даде 50 лева за рождения ден, да отидеш в джамбо, да си дете на 3 години или 5 и да почнеш това искам, това искам, това искам. Парите не ти стигат, ама играчки много. Същата работа и тук. Бързо обобщение от вчера, с цел да се повторя, значи горе-долу фанати фишове са ми колкото на Юли Тонкин космите по главата, а тези, които ми избягаха, са колкото гърдите му и отзаде на гърбината. За съжаление, не успях да реализирам това, което си мислех, че ще стане, но пък футбол е, другия път ще ми върже. За няколко пъти добре се представихме, вчера окакване до ушите. Стара традиция, ще видим коментарчетата на бързичко и ще видите какво съм ми подготвил. Мачове за събота и за петък, за неделя ще ги разгледаме самостоятелно, тъй като са доста интересни. Така, Влади Хаджиев, благодаря ти за видеото, успех ти желая. И аз, Влади, съжалявам, че така се получи, но не ги решавам аз нещата, за съжаление. Сергей Димов, господин Димов, корифея на спортните залози, признава съм го този човек, в който сега гледаш статистика за съдите, че съм измислил една нова схема с картони, иначе трета поредна седмица пръскам евротурнирите на корнери. SofaScore съм ти написал, там има изключително много информация за съдиите, много, къде са свирили, колко двубой са свирили и така нататък, колко средно картони дават на двубой. Тази статистика по принцип малко е подвеждаща, защото един матч са в настроение, другия матч са го заложили и така. Но като цяло това е сайта. Тони Герганов. Успех, страхотни прогнози, да не се случат. В кой сайт играеш, че осмиците отскоро започнаха да режат мачовете и няма много избор за игра там на живо. Снощи в Исландия само един матч имаше на живо, което е абсурдно. Мисля да сменям сайта ти в кой играеш. Написал съм ти Тони, Magic Bet играе, там има доста неща за залагане. Кефти голмайстори, кефти корнери, картони, на живо, на умрело, на каквото си поискаш. Има много разнообразни, даже самия сайт предлага ти готови клонки, ако не ти се занимава. Някои са доста адекватни и супер много ми харесват. Симеон Недялков, Хибърния Партизан, над 5,5 картона, 2 коефициенти, съдия на матча Радослав Гидженов.
Честито си му, много добър коефициент си ги фанал, 2 коефициенти тук. Аз пак ви казвам, се надях на някаква изненада от Партизан, но тя не се получи. Като видях то от Хибърин какъв гол им вкара от центъра, няма какво да говоря. Не, че Партизан не изравниха 119-та минута, но това вече е друг въпрос. Тук малко като боксов мак се получи според мене. Тия ги измориха и накрая си биха. Това е положението. Борислав Нетков, Кумба, един лек съвет за тези европейски матчи, когато играеш над 5 гола в Уинбет, има ранно изплащане за този залог. Късмет и успех. Благодаря ти, Боби, знам го това, но като че ли са една идея по-ниски коефициентите, не че ми излезнаха, но все пак гледам, нали, да дадем нещо малко по-високо от средното за месеца, както викат прогнозите. Сергей Димов, ще отиде пак заплатата с ти знаци и главе. Голям пророк си, Бацерго. Усещаш си ги ти нещата и това е. Но не знам, аз това с корнерите за мен си е малко ва-банк. Много е трудно да се фанат корнери въобще и като цяло не обичам много да ги играя. Много пъти съм го ял на корнерите и то за по един, и то за хубави пари и така нататък. Това е опият. Тони Милчев, привет. Кумба все по един мач бяга и този път, ако избяга, си дава малко почивка. Купс, РФС единица, двоен шанс, Арда Жокирис 1 хикс и двоен шанс на Ягелония. 1 хикс, двоен шанс, скромно. Вчера гледах Лудогорец и моето мнение е, че гола беше се редовен на Чочев. Не знам какво е мнението ти. За мен също беше гол редовен, но като цяло Ференцварош си стояха доста по-добре на терена и си победиха заслужено, да кажем. До година пак, тъй като гледам са си абонати един на друг, ако вкарат малко повече парички в Разград, може и да станат работите за Шампионска лига, но за сега това е положението. Играят с Шкендия, тук след няколко дена. Там ще бъде също много корав двубой, изключително непредвидим. Надявам се нашите да продължат. Стефан Петров, залагай на всички мачове по 7 гола, плюс все някой ще излезе, 40 мача са. Иначе днес залозите ти куцат, предвиждам, че няма да си напечалва, като теглих чертата. Стефче, дръпна дяла за опашката и той се обърна и каза, днеска няма да фанеш. Така се стана, какво да направя? Това, което исках да се случи, не се случи. Поне така си мислех, че се случи, но за съжаление, пак казвам, греда. Няма значение. За малко щехме да ги фанаме тия на 8 коефициент. Николай Михов, остави ги Партизан много слаби, не си губи парите. Благодаря ти за съвета, само че аз ги бях заложил вече. Като цяло видяхме, че съвсем малко не им достигна на момчетата. Седях до никога време да ги гледам тия тигри. И накрая ми се изходиха в устата. Така да го кажем. Няма значение. Днес откриваме най-после Англия. Моят любим отбор Ливърпул открива сезона срещу един крив отбор от Борнемут. Тия толкова са криви. Но като цяло, каква ми е идеята за тука? Това ще ви кажа веднага. Тъй като разбрах, че Борнемут са си продали основната защитна линия, а Ливърпул те първа имат доста играчи за доказване и предполагам, че ще се фърят от първата минута след загубата и от Кристал Палас на Дуспи или не, няма значение. Важното е, че са загубили. Така че не мисля тук Ливърпул да даде задна. Предполагам, че ще ги запукат още от началото. Матчът е днес от 10 часа. Нямам търпение да го гледам. Да видя какво е сътворил господин Арне Слот през толкова много време. Така. Ливърпул, Борнемут. Да ги отворим, да ги погледна за секунда. Това са последните срещи на Борнемут с приятелските говоря. Така, от 5 срещи, 2 бият, 2 падат, 1 хикс, като тият срещи в 2 не са успяли даже да вкарат гол. Ливърпул, Борнемут. Ето ги. Така, като гости, мисля, че Ливърпул играят една идея по-добре. Тук имаме едно 9-0. Дано и днеска да ги скъртат. Силно се надявам на сериозен старт на нашите тигри. Затова ще пробвам над 2 гола и половина само за Ливърпул. 3 гола в двубоя, само Ливърпул да вкарат, без значение как ще свърши двубоя. Ако ще и 3-3 да свърши, залога влиза. Така, друго, какво съм си харесал. Испанците се върнаха също. Ще имам честа да коментирам и след малко Майорка и Барселона.
Така, моите стари познайници Вилерал обичат да почват сезона малко лакатушещо се, това съм го забелязал, особено срещу такива новаци като Овиедо. Затова тук съм си харесал Овиедо да вкара един гол 1,83. Общия коефициент от тия двата залога е 3,30. Ще ги лъжа с една 50-ка. Чакай, 500 лева, малко трудно. С 50 за 160. Това са само за днес двубои. Според мен изглеждат доста постижими, но като цяло има още много интересни пазари, специално за двубоя на Ливърпул. Сега ще ви покажа тук от сайта са подготвили. Има двата отбора да отбележат гол. Изключително не го изключвам. Изключително не го изключвам това нещо. Съвсем възможно е и това тук много ми хареса на 4.15. Ливърпул да бие 11 корнера и Мохамед Салах голмайстор по всяко време. Само ме притесняват леко корнерите, въпреки че в Англия 10 корнера и половина не са нещо кой знае какво. Но като за първи матч ще се придържам към моята си прогноза. Ще ги гледам, след това вече ставаме по-добри и така. Залагаме ги тия и продължавам нататъка с Астън Вила с Нюкасъл. Така, доколкото разбрах, Астън Вила, т.е. Нюкасъл, извинявам се, нещо не мога да се разберат с Исак, има някакви дразги там. А какво ми направи впечатление, че Нюкасъл последните си 5 домакински срещи, приятелски, нямат победа. Хиксове и загуби. Нещо явно там нещата куцат, дали това е някакъв капан, нямам идея. Докато пък при Нюкасъл, при Астън Вила нещата predictable start lineups, т.е. евентуално кой ще започне в боя. Треньор си оставя Унаи Емери. Гледам, че няма абсолютно никакви промени. Уоткинс, Магин, Рамзи, Камара, Тилеманс, Бейли, Конса, Торес, Матикеш, Ян Мацен и Бизот. Вратаря, признавам си, това не съм го чувал. Некъв тигър явно нов. Докато оттатъка, като изключиме отсъствието на Исак, е също положението. Но аз предпочитам да си заложа единица на Астън Вила, тъй като са ми малко по-симпатични от Нюкасъл за момента. Не, че не ги харесвам и Нюкасъл, напротив, доста ги харесвам и тях. Но в този двубой съм решил да пробвам една единичка. Все пак откриваме сезона, как се вика. Не вярвам голове да липсват и в двете врати, но така, за по-сигурно, как се вика. Следващия е много опасен двубой. Отново от Висшата лига, ако има всичките как ще ги изигра. Вулвърхемптън срещу Ман Сити. Много сериозен двубой. След като Вулвърхемптън си продаваха най-креативния играч, специално за мен, на Манчестър Юнайтед. И доколкото си спомням, миналия сезон почнаха с доста 7 или 6 или 7 поредни загуби. А Ман Сити тази година, след това, което се случи в миналия сезон, според мен ще почват доста ударно. Надявам се момчетата да са се обиграли доста, да са така съвкуплили и да направят един хубав двубой. Какво съм си избрал аз за тук? Даваме на създай залог. Давам задължително Манчестър Сити да победи. Отиваме на играчи. Манчестър Сити, Ерлинг Холанд, откриваме сезона, гол с глава, надявам се, залагам го и Ерлинг Холанд да вкара един гол. Така и точни удари. Само да обърна внимание. Мармуш. Омар Мармуш, даже аз по принцип имам съмнение, че и той ще вкара гол, тъй като, пак казвам, отбор на Вулвърхемптън тази година е доста колеблив. Особено с тази продажа, която направиха, направо нещата не ги виждам много добре. Един точен удар за Омар и голмайстор, поне един гол за Ерлинг Холанд. Ставката е 2,80. Ще ги забия с една 50-ка, задължително. По принцип си мислех и за два точни удара за Мармуш, ама няма да съм толкова нагъл още от първия ден, как се вика. Така, след това, какво съм си харесал? Така. Барселона срещу Майорка. Много интересен двубой според мене. Искам да видя формата на Ямал, искам да видя формата на Рафиня, Левандовски, мой набор. Вече дърто магаре, ама момчето си бележи и той пипа си топката, това си му е вътре в кръвта. Сега купиха и
Рашфорд, не знам, купиха ли го, под наем ли, няма значение, ще играе този сезон в Барселона. Като цяло направиха супер резултатни двубои напоследък. Затова мега буста, който са предложили от сайта, е това тук. Точни удари Ямал, точни удари Рафиня и Робърт Левандовски по един е 2,60. Ще ги напомпам с една 30, тъй като мега бустовете тук не мога да ги изложа с повече пари, но лично това за мен изглежда много добре. Да не кажа перфектно. Така. И остана естествено колонката. Няма да я пропусна със сигурност. Започваме с Висша лига. Шок и ужас. Много съм щастлив, че ги почват. Нямам търпение да ги гледам. Много съм доволен. Време беше, толкова време ги чеках. Сега, избрал съм си отборите на Брайтън и Фулъм, тъй като още нямам нито един матч гледан на тия двата отбора. Не мога да кажа как ще завърши този двубой, защото е доста троен, както казват старите комарджии. Но едно ми е останало в главата от двата отбора, че правят доста корнери, специално Фулъм и Брайтън. Любимият ми залог тук е първо по време над 4,5 корнера. Само една секунда да го намериме. Първо по време повече корнери. Не, ето го. 1,71. По принцип това за Англия не е нещо, кой знае какво. Надявам се тия тигри да си държат на тяхната си статистика, да не ме подведат и корнерите да излезнат без проблем. Следващия отбор, който съм си избрал и така бях доста добре изненадан, е отбора на Жозе Мауриньо. Галатасарай Фатих, ясна работата. Там с тия покупки, откъде имат толкова пари, нямам идея, но този Галатасарай скоро ще стане много сериозен фаворит и в европейските турнири, така че нищо чудно да ги видим тази година до полуфинал някъде. Ще видим. Много сериозен отбор са. Но аз съм се насочил към Гьостепе. Изключително труден отбор за игра Гьостепе. Знаем кой е треньор. Мари Стоилов. Но това, което фенерите направиха с Фейнорд, направо ги разбиха. Все си мисля, че първият двубой за тях е задължителен. Както знаем, в Турция лидерите са два. Айде и Бешикташ Чатпат се включва. Тук всеки един двубой според мен е изключително важен и за Фенербахче, и за Галатасарай. От началото на сезона не би трябвало да правят грешки, въпреки че това е малко коварно, защото все пак знаеме до каква степен, не знаем по-скоро до каква степен са се развили в почивните си дни или там подготовката, както им викате, сета. Харесал съм си двойка на Фенербахче. Признавам си, малко е крива двойката, но изцяло се доверявам на показаните резултати до момента. И продължаваме естествено с франсетата. С днешния двубой, тази вечер, Рен Олимпик Марсилия. Тук ми направи нещо впечатление много интересно. Дават ми голмайстор Пиер Емерик Обамеянг, но в моя сайт, който гледам, въобще го няма в състава. Въобще. Като цяло съм доста така фен на Марсилия, изключително добър отбор за мен специално. Имат много добри играчи. Ако наистина и Емерик Обамеянг играе, ще бъде още по-опасно за Рен. Спомням си, че Рен и те миналата година започнаха трагично сезона. Чак в края вече така падат, бият, много колебливи. Докато при Марсилия нещата си седяха така с градене, да речеме. Дезерби си издържа футболистите. Надявам се днеска Марсилия да победи. 2 коефициенте, ранно изплащане има и тук. Сега ще ги погледаме само за секунда. Това са мачовете между тях. Рен за последните 10 двубоя Рен има 2 победи, 2 хикса и останалите 6 двубоя Марсилия си ги тупа като мачел директ. Така, ето ги последните двубои на Рен. 2 на 2 Дженуа, Сосиедад, Хикс, Нант бият, Брест падат, въобще Стад Брюшен, някакви тигри, които и аз съм ги чувал. Не знам от коя дивизия са, на 1,10 Хикс, че класика в жанра, Еколъп много доста парички.
И приятелските срещи на Марсилия. Гледам с Астон Вила 3-1. Севилия, крив отбор Хикс, Марсилия, Валенсия, Хикс бият Жирона, Шарлеруа и там, крив матч и те на 1-0-6 са лапнали някакво левче тук от Тото Жокера. Но нагласени матчове няма, както ме помоли един от футболните фенове в коментарите. Всичко се случва съвсем нормално. Както и да е, няма значение. Аз залагам Олимпик Марсилия да победи днес. Първи двубой откриват сезона. Надявам се да се излезат надъхани и да не ме подведат. Така, последният двубой за колонката, който съм си избрал, е за утре обаче. Идва от Суперкупа на Германия. Штутгарт срещу Байер Мюнхен. Байер Мюнхен направиха един много сериозен подготвителен период. Купиха Луис Диас, за което съм изключително тъжен, тъй като беше един от любимите ми играчи в Ливърпул. Нещо не се разбраха за парите. Според мен сега взима доста повече в Байер Мюнхен. Като цяло, Олисе също много харесвам. Хари Кейн съм там 50-50, той си гюме, чака някой да му слои на главата или на кръка и само да я добута. Имат доста добри играчи, все пак е Суперкупа, финал. И затова съм си избрал следното за тук, създай залог. Давам на Байер Мюнхен и над гол и половина в двубоя. Тоест, какво ще рече това? Ще рече минимум 0-2 и нагоре вече. А при 0-2 мисля, че трябва да има и ранно изплащане тук. Не го виждам. Я да видя. Няма ранно изплащане. Нищо. Надявам се да си бият тия тигри. Така, по принцип, за мен тази колонка изглежда що годе добре. С едно изключение, че това са първите мачове на някои от отборите, на всичките без Штутгарт и Байер Мюнхен, те направиха там някакво срещи. Не са направили също, глупости говоря. Това са първите мачове на всички отбори. Това ме притеснява най-много. Но с притеснение няма да стане, така че ще ги пробвам с 40 ли да ги пробвам? 40 за 400 лекичко ще тръгна, защото вчера доста го налапах. Предпочитам лекичко да видим какво ще се получи. Така, и отиваме веднага да ви покажа моите прогнози, виждания за уикенда. За петък и събота за момента, ще видим и за неделя да направя. Почваме с колонката, която тук що маркирахме. Първо по време над 4,5 картона на глупости говоря. Първо по време над 4,5 корнера Брайтън Фулъм. Двойка на Фенерите, двойка на Марсилия днеска вечерта и утре Суперкупа Байер Мюнхен да победи Штутгарт и да има поне 2 гола в двубоя. Следващия много сериозен двубой, Майорка с Барселона. Надявам се и там да почват ударно. Ямал, Рафиня и Левандовски по един точен удар. Уърхемптън, Ман Сити да бие. Ерлинг Холанд, норвежката машина, да вкара поне един гол да му тръгне сезона. И Мармуш да оцели вратата. Не да вкара, да оцели. Астон Вила чиста единичка с Нюкасъл. Изключително крив матч, но и цяло разчитам на моментната подготвителна форма на Астон Вила. Така и двойния залог за днеска. Ливърпул да вкарат 3 гола и Овиедо да успеят да вкарат един гол на Вилереал. Имам тук някакви надежди за този фиш. Но ще видим до вечера какво ще се случи, нямам търпение. Благодаря ви за гледането, желая ви успех повече от миналия път, за да може да хванаме да лаптаме някакви лев. Чао и до неделя!